Здравейте, хора! Здравейте, прекрасни и слънчеви хора! Хубаво е това, което сега ще ти напомня. Винаги съм ти казвала защо точно така се обръщам към всеки един от вас, прекрасни и слънчеви хора, защото знам как работи закона за привличането и как работи науката за вибрациите и знам, че подобното привлича подобно. И знам, че хора се събират от еднакво естество в едно пространство. И точно в тази връзка искам да ти напомня днес нещо изключително важно, а именно това, че балансът, този баланс, за който говоря, че високовибрационното отива при високовибрационно, а нисковибрационното там вече тези неща не са наша грижа и не са наши отношения. Много интересни мисли провокира в мен. Така, напоследък имам изключително интересни разговори с много близки хора. Днес имах един от разговорите ми, беше с едно мое много любимо на сърцето ми същество. Той е дизайнер и може би един от хората, който е доста засегнат от това, което се случва, имайки предвид естеството на неговите занимания, но пък той беше в перфектно така състояние на духа, супер оптимистично настроен, супер вярващ в това, че всичко, което ни се случва, е за добро. И говорихме си много интересни неща. Давам си за пореден път сметка, че като че ли няма чак такова значение, всички ние по един или друг начин ще бъдем засегнати от ситуацията, в която се намираме, но като че ли начина, по който поемаме цялата тази ситуация, зависи именно от човека и от неговата настройка. И като че ли, както съм споделяла с вас, хората, които са най-ощетени, те имат най-висок дух и като че ли най-много успяват да поддържат духа и на другите, а това е достойно истински за уважение. Да, този прекрасен млад дизайнер, който го чака невероятно бъдеще, защото наистина е много талантлив, днес ми разказа така как при него се случват нещата, защото така или иначе ясно е, че повечето хора нямат нормална активност, нормална работа в момента. Разказа ми как неговите хазяи са били изключително мили към него и всъщност неговата работа и са му казали, че изобщо, даже каза, че едната му хазяйка е, защото нали, мястото, където живее, мястото, където работи, е възрастна женичка с невисоки доходи, която обаче въпреки всичко е казала: хора, не се притеснявайте за найема, бъдете спокойни, знам каква е ситуацията в момента. И в същото време, като контрапункт, други разговори с други хора, които ми разказват точно обратното, за хазяи, които реагират изключително остро, които заплашват буквално, които изнудват хората, защото искат някакво заплащане. Много интересен контрапункт, защото в тези времена, в които живеем, няма как да излезе нещо, което не съществува в човека, защото много хора се оправдават в тези времена и казват, че ами то защото ме е притиснало някакво обстоятелство и така нататък, обаче онова, което аз наблюдавам, аз много обичам да наблюдавам процесите, в момента и винаги няма как да излезе нещо от теб, което не е твоята същност. Просто ситуацията в момента подсилва същността на всеки един човек. И в един човек излиза на преден план, може би голямото му сърце, може би ангелската му същност, а има други хора, в които излиза и избива буквално точно обратното. И хората си мислят, че когато си имат оправдание, така всичко е окей. Та, може би ти се случва да бъдеш в някакво взаимоотношение, което ти се струва несправедливо. И както си говорихме с моят прекрасен приятел, може би има едни моменти, в които си казваш, абе, то човек, на който съм давал наем дълги години, защото ние сме взаимосвързани така или иначе, вместо да ми каже благодаря за това, че толкова дълго време си ме подкрепил, а пък сега е време аз да ти върна малко енергия, ние продължаваме, въпреки че сме в тези трудни и необичайни времена, прекрасно и слънчево същество, да живеем въпреки всичко,
във времето на баланс. Защото във Вселената всичко връща своя баланс. И във Вселената има един много важен баланс, който се спазва и чието спазване се съблюдава изключително прецизно. И това е баланса на взимането и даването. Понякога човек взима, понякога просто връща по някакъв начин енергия. И тук въобще не говоря единствено за взаимоотношения, материя, пари или каквото и да било. Тук става въпрос за чисто енергийни взаимоотношения. Във всяка една връзка, във всеки един вид взаимоотношения, независимо на какво ниво е то, дали е професионално, дали е лично, дали е между хора, които обитават, да кажем, една кооперация, съседи, колеги, винаги има баланс на това, което взимаш и на това, което даваш. И този баланс винаги се връща. И отново с моя приятел много се хилихме, защото той ми каза: аз искам тук, нали, да ти изпратя едни прекрасни дрехи, които съм създава. Аз му казах: не, не, аз пък искам да си платя и винаги водим този разговор, защото аз уважавам труда на този човек. И защото труда на един човек не се състои единствено в някакъв материален продукт. Помисли си, например, един учител. Или един учител по английски или по който и да е предмет. Когато човек отиде на урок, за да вземе един час урок при един учител по английски, например, или учител по рисуване или каквото и да било, за да научи нещо, ние си мислим, че плащаме за единия час време отрязък на този учител, но всъщност ние заплащаме за цялото време, в което този учител се е учил, за да научи този език и да се научи не просто да знае езика, а да знае как да преподава този език. Много малко хора се замислят за това, особено хората, които искат само да взимат, винаги да взимат и никога не могат да намерят този баланс, в който понякога трябва просто да направиш един жест. И тъй като в момента наистина е много интересно времето, в което живеем, аз наблюдавам как този баланс се връща изключително бързо. Да, вие много често се чувствате ощетени. Може би и на теб, и ти в момента минаваш през някакъв такъв момент, в който си мислиш, че нещата са нечестни, че нещата са несправедливи, че някой повече взима от теб, отколкото е редно. Но това, което искам да те убедя, и това, заради което се включвам в момента, е да ти върна вярата в баланс. Защото момента, в който се намираме и начина, по който Вселената ни показва много неща, тя също така ни показва кои са важните неща. Защото живота не се измерва в пари, имоти, найми, взаимоотношенията между хората са преди всичко на основата на човечността. И ако ти се случва да влезеш в такива взаимоотношения, които ти се струват неправилни и несправедливи, онова, което искам да ти напомня, е, че баланса на едно по-висше невидимо енергийно ниво винаги се възвръща. Нищо, че този човек може би ще вземе от теб повече, отколкото заслужава, някъде другаде от него ще се вземе нещо друго, така че баланса винаги да бъде възстановен. Но онова, което искам да ти кажа в момента, е: не се опитвай да отвръщаш. Дори когато някой е агресивен към теб, дори когато някой те напада, дори когато някой несправедливо те обвинява в някакви неща, не се опитвай да отвръщаш. Защото всеки носи отговорност за своите постъпки и за своето отношение. Със сигурност всеки един човек има по абсолютното право на избор да избира онова, което прави. Но със сигурност всеки човек след това няма право да избира последствията и резултатите от този избор. Така че, ако някой към теб е несправедлив, това е неговият избор как да влезе в ситуацията, чието последствия ще поеме той самия. Много важно е обаче да постъпиш спрямо своите собствени човешки разбирания. Не отвръщай на агресията с агресия. Не отвръщай на злобата с злоба. Не влизай в тона на малкия, дребния човек, за който единственото важно нещо в този живот е това, което може да бъде измерено под някаква форма с
каци с чували брашно или с брой яйца или с някакви преброими неща. Не отвръщай. Постъпи спрямо собствените си разбирания за справедливост, защото ти отговаряш за твоите действия. Другия човек отговаря за неговите действия. Това, което мога да те уверя и това, което искам да ти напомня, е да бъдеш абсолютно сигурен, че баланса рано или късно се връща. Много са интересни нещата, които наблюдавам в това време. Изключително интересни. Виждам как хора, които са получавали своите заплати от своите работодатели, вместо да ги подкрепят, правят точно обратното, започват да ги заплашват. В същото време виждам точно обратното. Хора, които се обаждат на своите работодатели. На мен ми се случи такова нещо и съм изключително горда и щастлива да ми кажат, ако не се справиш, ако ти е трудно, можем да измислим нещо, мога да получавам половин заплата, само и само да минем заедно през този период, защото всички ние сме свързани. И защото когато някой направи така, че ти да не можеш да задържиш нещото, с което се занимаваш, след това ние сме свързани, всичко се връща като бумеранг, така или иначе. И наблюдавай този процес. Всъщност ще откриеш, че рано или късно баланса се връща. Но това, което е най-най-най-важното нещо, може би ще разбереш, че е време да се разделиш с някакви взаимоотношения и хора в живота ти, с които отдавна вибрирате на коренно различна честота. Вие просто нямате нищо общо вече помежду си. И може би именно тази ситуация идва, за да те освободи от именно такива ниски, малки и хора, които проявяват едни други качества, за които дори не ми се говори. Обаче, аз съм уверена, че познаваш много повече стойностни хора, така че не отдавай енергията си на малките. Те само идват да ти напомнят за големите хора, които съм уверена, че имаш в живота ти. И всеки път, когато срещнеш в живота си от тези малките хора, спомни си за онези големите човеци, за човеците с големи сърца, за човеците, които умеят да дават, умеят и да взимат, за човеците, които поддържат и държат на този баланс. Много е миличко, когато някой ти каже: аз искам да направя нещо за теб, и когато ти му кажеш: не, не, аз толкова много ценя твоя труд и всичко, което си правил до момента за мен, че аз искам да ти върна енергия. И когато това се случи между две близки същества, и когато това се случва на ниво партньорства, на ниво взаимоотношения от всякакъв тип и от всякакъв сорт, ето това са хората, към които си заслужава да обръщаш поглед, да отдаваш своето внимание и своята енергия. А на онези другите, рано или късно, баланса ще се възстанови. Така че, искам да си върнеш вярата в доброто. Искам отново да насочиш погледа си към човеците, към големите хора, към светлите хора, към хората с големи сърца. Защото наравно с онези другите, има ги и тези големите. Много важно е обаче към кой ще избереш да насочиш вниманието си. Затова много бих искала да ти напомня именно това. Когато срещнеш от другите хора, не им отдавай от твоята енергия. Рано или късно всичко се възстановява, но те само идват да ти напомнят, може би колко прекрасни същества си срещнал в твоя живот. И това е огромна привилегия. Да имаш около теб прекрасни, свестни и невероятни хора. Това е истинската скъпоценност и времето, в което живеем, толкова ясно ни показва, толкова ясно направи така, че да изместим фокуса си. Да изместим фокуса си от само материята и да осъзнаем колко други скъпоценни и важни неща има на пръв. Те излизат автоматично на преден план. А именно човечността във взаимоотношенията между хората. Безценно. Ето това исках. Много ми се искаше да ти напомня днес, защото знам, че
всякакви неща минават, всякакви неща избиват на хора около теб. Върни си вярата в човеците, в доброто, в баланса и в това, че винаги баланса по един или друг начин се връща. Всеки намира онова, което излучва в пътя си малко по-напред. Този, който излучва нискочастотни вибрации, дори няма да ги квалифицирам, той това ще намери в своя живот в бъдеще и с такива хора ще го среща в живота си. Ти запази твоята висока честота, защото тя е тази, която ще определя всичко това, което ще ти се случва за в бъдеще. Има човеци, има прекрасни хора, има невероятни взаимоотношения, има баланс и той се случва на едно много по-високо ниво и винаги се връща. Може понякога да не го виждаш в момента, но баланса винаги се връща. Много да е вълшебен и прекрасен този ден за теб. До скоро! Чао-чао!